общината или на района, се осигурява електронно. Иванка Митева е адвокат в Пловдив. Доволна е, че чрез интернет, без да се реди на опашки, е записала детето си в градина. Според нея, услугата може да се разшири в поне няколко посоки. Общината би направила много лесно за родителите да можем да си плащаме таксите, например, по електронен път. Какво ще бъде менюто на детето днеска или тая седмица, какво предстои да се организира в градината, което пък ми дава възможност да се организира моята програма. От общината обещаха електронната услуга за детските градини да бъде разширена. Родителите ще могат да проверяват менютата за деня, отсъствията, плана на детската градина, празниците. Адвокат Митева препоръчва още общината да помисли всички заплащания на такси да стават по електронен път. Ако аз мога да си подам заявлението по електронен път, да си платя таксата по електронен път и просто да отида да си получа заповедта, ще е чудесно. Защото иначе това цялото като технология ми коства 2 часа.